Когато решиш да се влюбваш, не дей да го правиш съвсем слепешката. Дръж все пак очите си отворени. Знам, че по-голямата част от нас, жените, сме си романтички по природа и когато някой мъж е накарал сърцето ти да трепне, започваш да рисуваш в главата си едни такива красиви картини на бъдещето си с него, че чак свята ти се завие. Чак вече знаеш колко деца искаш да имате и даже и имената на децата знаеш. И колко ще си щастлива с него знаеш, и колко ще е мил, щедър, кавалер, отговорен и предан. Нали?